човек, аз имах инцидент още от 4-ти клас с дясната ми ръка. Забих се в стена. Точно с дясната си ръка. И чат, слушайте една история. И тая дясна ръка стана неподвижна. Не можех да я мърдам. Нали, ходихме след това на лекар, нищо нямаше счупено, имаше охлузване, натъртване, размествания. И ми бяха казали какво да правя, да се оправя ръката. Обаче, аз нали тренирах волейбол и във волейбол имах много големи проблеми, защото за дясната ръка забиваш. Обаче аз като те завъртя един път и адски болки в рамото. И аз си викам, той просто, защото нали, нещо нали, прегрява. Ма няма, човек. Тренирам, дясната ръка се влошава. И нали, аз след това изпрях тренировките, станах по-висок клас, нали, и така нататък. И сега преди месец отивам аз при този на масажиста и му викам, абе, тъй, дясната ми ръка от много години има някакъв проблем в рамото. Фаща пипа, той вика, а ключицата ти къде е? И аз викам, не знам къде е ключицата. Вика, ай, човек, тя ключицата ти е разместена и на майната си. И аз викам, това е лошо, нали? И той си има гледа, вика, я ела тук. И ми фана ръката, човек, и ми я изви. Ама изви, направи 360 градусов кръг с ръката. Такива болки, човек. Такива болки. И пипа след това въртене на ръката. Вика, сега е на място. Викам, ти как си живял, човек? 10 години с ключицата не ти е била на място. Защото буквално 10 години, от 4-ти клас до сега 10 години. Аз към откъде я знам? Живял съм.